Най-страшният реален експеримент, правен някога върху хора. Експериментът в Тъскиги е най-шокиращият медицински експеримент. Между 1932 и 1972 година правителствена здравна служба на САЩ провежда експеримент върху чернокожи мъже, болни от сифилис. Те не са информирани, че са болни, нито че участват в експеримент. На участниците е казано, че получават безплатно лечение. В действителност не им е дадено никакво лечение, дори след като пеницилинът става официално лекарство срещу сифилис. Лекарите съзнателно отказват лечение, за да наблюдават как болестта разрушава телата им до смърт. Това включва слепота, парализа, психичен разпад и органна недостатъчност. На някои мъже са правени болезнени процедури, представени като специална терапия. В действителност това са били диагностични тестове без никаква полза за тях. Участниците не са могли да напуснат експеримента, защото не са знаели, че са в такъв. Дори когато са търсили помощ другаде, лекарите са били спирани да ги лекуват. Болестта е била предавана на съпругите и децата им, защото никой не ги е предупредил. Деца са се раждали с вроден сифилис като пряк резултат. Експериментът продължава 40 години, дори след Втората световна война и след Нюрнбергските процеси, които осъждат експерименти върху хора. Това не е тайна нацистка програма, това е официален държавен експеримент, спрян едва когато журналист го разкрива през 1972 година. Правителството на САЩ официално се извинява през 1997 година. Експериментът води до създаването на съвременните етични правила в медицината. Най-страшното не е болестта, най-страшното е, че хората са знаели. И са продължили. Последва и за още.